Добре дошли в LRSMP трейлера. Търсите ли сървър, в който може да играете с вашите приятели? Това е точният сървър. Нашия сървър в LRSMP предлага много уникални неща. Сигурно се чуете какви са, така че нека да започнем. Първо, имаме Survival, Adventure и PvP. Но щом имаме PvP, може да е нормално, но не, още по-яко е. С нашите плагини, които сме сложили, играта е 10 пъти по-добра, отколкото нормална Майнкрафт. Също така има и държави, който иска да е в държава само със собствения му тим и да създаде толкова много неща. Това е сървъра. Предлагаме събития, гивалейове, награди и активни ставове, които ще отговорят на всичките ви въпроси и ще ви помогнат да останете в сървъра и да се забавлявате. Искате ли да започнете да станете част от LRSMP още сега? Ако да, ще сме благодарни да се присъедините в сървъра на LRSMP. Благодаря, че гледахте това видео.